Здравейте, хора! Започваме нова сесия с 60 лева депозит, този път без бонус, тъй като днес по-рано сутринта си взех бонуса и нищо не се случи, но знаете, има и такива сесии. На скоро време ще ви кача компилация пак от яките моменти в губещите сесии. Да, много губещи сесии са, но между тях има много яки моменти, така че нямам просто как да не ги събера в една компилация, за да ги кача. Започвам с Ancient Egypt, класическата версия, която на мен лично си ми харесва повече. Друго, какво? Стискайте палци, хора, пожелайте ми късмет и дано се върна с катер. Приятно гледане! Третата ми врътка на левче за малко и тази сесия да беше вече в категория губещи. Виждате, с последния баланс, 11 лева бях станал, направо си е спасение голямо и то точно от тази игра, честно казвам, наистина изобщо не съм го очаквал. Браво на тебе, бе! Сега, ако дадеш катера, ще е чудо на чудесата, защото е мъчал от много време. Наистина е мъчал, чакайте малко да е смъкна, че. Хора, фахме с катер на Safari King. Това е игра май, която вече виждате доста често и сесиите ми. Определено, да, бих казал, че ми харесва. С катера нещо не го дава особено трудно. Само е това на яд, че минималният залог е 1 лев. Малко идва в повече, особено когато съм без бонус. Но пък, сякаш не го дава трудно, не знам. И сега да видим. Всеки бонус е допълнителна врътка, всяка допълнителна врътка дава допълнителни лаудове. И нека да са повече врътките. Цяло май до сега на левче 100x не съм виждал още на тази игра. Но пък си дига баланса от време на време. Абе, не е лошо, не е лошо. Ей, гледай. Е така да ми направи втора, трета, четвърта колона с дълги лаудове от лъвовете. Ще е страшно. И отпред да има слонове. Много неща трябва да станат, но... Без другото уж не мога да се спират врътки, но някой път сега, примерно на тази игра в скатера, гледам, че мога да се спира май почти всяка една врътка. А принципно прагматика не мога да се спират. Но някой път на някой... Така, цъкам си отгоре, те пък вземат, че се спрат. Не знам дали има изобщо някаква файда, ама... Беше много рискован вариант между другото да вляза в тази игра, защото виждате с колко баланс съм останал. Влязох я на 60, дадох и 24 лева някъде. Ако то пък и да даде 30, няма да е пак 10 врътки. Ей, как хубаво почва, как хубаво почва. То не е 10 врътки, да е 8 или колко бяха. Колко врътки остават, че аз вече им изгубих бройката. А, една. Доста дълъг скатер е между другото като цяло. Не е като останалите. Е така, на последната врътка един път ме държа. 20, май 28 врътки съм хващал. Най-много. Е така се минаха 8-те и на последната, нали, си ма държа 20 и кусур врътки. Все по едно бонусче, по едно бонусче. Ма там да се тупат лаудовете, че... Ето пак, дома и този път ще бъде нещо такова. Айде да ме стигни тези, искам да ги видя вече един път така на пълни колони. А так... О! О, как хубаво тръгна! Как хубаво тръгна! О, добре, добре. Е, 100x направи. Не мога да, не съм доволен. Хора, фахме с катера на Vampires vs. Wolves. Толкова лесно го даде, че чак съмнително да ви кажа, защото принципно той е доста труден.
Да. Ужас. Че малко вампири, повече вампири трябва. Ай, сега пък епте няма вампири. Най-ми. Усеща се на къде отиват нещата. Добре, тук малко повече. Браво бе, 4 лауда. 4 лауда за една врътка е много добре на тази игра, между другото. Браво, още 2. О, лаут линия! Лаут линия има! О, тук са бихвинове целите врътки. До края вече е само сенсейшен, нали? 4 врътки по 60 лева минимум трябва да... О, още една! 3 врътки по 60, по 70... Не знам, около 200 още трябва да... Не знам. Браво бе! Браво бе, много си яка бе! Браво бе! О, още 2 лаута, ой, тая игра откачи! Леле! 319, 060... 500? Не знам дали го имам 500. Горе-долу там някъде май. Браве! Браве! Не съм го очаквал, верно ви казвам от тази игра особено. Хора, фанаме скатер на Пекинг Лък, знаете, мъча я от сума ти много време. 12, айде, един път доцеля 38. По 5. 12 по 5. Горе-долу, айде да кажем, че е добре. Но 38 по 18 е още по-добре, но е много трудно да се хване, много е трудно. Опа, няма опа. Между другото, хора, на 400 тегля, защото просто не виждам смисъл да продължавам. Аз винаги гледам да си поставям някаква граница, както примерно като играя с бонус, границата ми е като преобърна бонуса, веднага тегля, независимо колко съм преобърнал. Колко съм изкарал, а когато съм без бонус, както в случая, сега както вампирите даваха 400 горе-долу, сега слагам граница на 400 и повече не играя, не, гледам да не ги смъквам под 400, защото дългата игра определено си яде и трябва да се внимава, граница винаги си поставям, сега да кажем, ако ги дигна тези 20 лева до 600, ще си поставя граница 500 и така. Но гледам под границата, да не си минавам никога. 23 и 32. Сега, вижте какво правим. Всички искахте да ми видите схемата на игра, затова сега ще ви я покажа. Явно всеки му много интересно как точно играя. А пък аз до сега ви показвам принципно само скатери, така че не виждате начина ми на игра. Сега, тук около 2-3 игри ще ви ги пусна така цели, без да ги сгубявам. Общо взето играя последния начин. Сега започнах с баланс 445. Като на тази игра ще й дам до 440 на 50 стотинки. На минималния залог гледам да играя най-много врътки да правя. Като давам баланс до 5 лева, но тези 5 лева реално може да са 20 лева, защото играта зима дава. Разбирате ли смисъл? До 440 играя, но реално съм ми дал повече от 5 лева. Реално съм ми дал да кажем 15. Но пак зависи де, ако ме държи играта. Защото има случаи, в които играта за 5 лева мога да направя да кажем 10 врътки. Като 10 врътки са ми много малко да дам за минималния залог. Затова дава ми да кажем после още 2-3 лева. Нещо този род. Даже не знам как да си обяснявам схемата, защото лично аз не си я знам особено. Но горе-долу си играя по този начин. Той не мога да я обясни, защото то си е на мое усещане някакво. Оп. Ама няма оп. Сега принцип на 440 щях да я стигна на 1 лев. Но ще и направя още 2 лева, защото ми врътна за бонус. Ако ми врътне за бонус или ми врътне, да кажем, за скатер, то гледам да не дигам веднага, а ми правя, да кажем, още 2-3 лева на минималния пак и тогава дигам на лев. Или на по-голям залог, в зависимост на какъв играя. Ето сега
се дигна на лев. И на лев ще направя около 5-6-7 врътки, но пак зависи. Ако играта ме държи, ще й направя повече. Ако не ме държи, около 5-6-7 врътки някъде ще бъдат. Сега в случая не ме държи, затова я смъквам пак на минималния и всичко това се повтаря. Сега играя пак горе-долу 5 лева на минималния до 427 някъде. Ще играя на 50. Добре, даде го. До 427 щях да играя на 50, ако не го даде, в случая го даде. Ако не беше го дала, щях пак да я дигна 5-6 врътки на лев и горе-долу така ги въртя нагоре-надолу, нагоре-надолу. Надявам се да сте разбрали. Това сега си е моята стратегия, аз си ги играя по този начин. Въобще не казвам, че е правилно и някакви такива. Между другото, играта е много яка. Аз тази си я харесвам. Но рядко я влизам, защото ми е трудно определено. Якото е, че всеки лаут плаща по 2 или по 3. О, тук може би ще бъде добре. Добре, сенсейшнъл. 75. Добре, получи се. И сега, примерно, ще играя до 515, да кажем. По принцип. След скатера, нали ви казвам, правя някоя друга врътка и отивам на следваща. Да кажем, давам около 3-4-5 лева още, пак на минимален. Оп-оп-оп-оп-оп. Добре, и бонуса хванахме. И така ги играя. Нищо особено като цяло. Но последно време гледам се и ме питате, как играеш, как хващаш толкова много скатери. Аз не мисля, че хващам толкова много скатери, реално погледнато. И не мисля, че имам чак толкова добри печалби, защото като гледам вие какви неща ми пращате, просто казвал съм 10 пъти, аз си мисля, че нямам късмет покрай нещата, които аз виждам от вас, нали? Такива пълни екрани, особено на тест Олимпус горе, Клеопатри, от най-силните символи, някои хора са хващали пълни екрани, аз още не мога да си мечтая дори за такива. Но явно всеки е с късмета си. Значи хора сега какво правя. Принципно сега ще й дам до 530 и на 530 махам и отивам на следваща игра. Но в момента тази игра ми се играе, защото не съм играл от... Май от доста време не съм играл. И мисля да й дам още 20 лева, но на тези 20 лева няма да ви оставям заедно с мене, защото иначе сесията ще се получи прекалено дълга. Ще ви покажа после на 510 някъде ще спра. Ако случайно, нали, не ме дигне. На 510 ще вляза на друга игра и нея ще ви я покажа пак изцяло, без да я монтирам и така. Айде, сега ще си я продължа и до след малко. Сега, хора, влизам, чили хит, пак ще играя пред вас, пак без да я монтирам, започваме с 510 баланс. Vegas Knights, между другото, нищо не направи, дадох и още 20 лева, но то беше ясно общо, че нямам я да е нищо, защото след Sensational, т.е. след голяма печалба, малко трудно пак вкарва в скатер. И по принцип не давам още 20 лева, но ми се играеше играта, защото не бях играл отдавна. Какво говорих? Да, 510 я почнах. На 505 ще я дигна на 1 лев. Но, ако ме държи, защото гледам да направя максимално врътки на минималния. В случая сега няма да я дигна. Да, в случая нямаше да я дигна сега, защото супер малко врътки направих на 50 стинки. Изчаках да й дам, да кажем, още 2-3 лева и тогава щях да я дигна, но пък сега то дигна малко парите. О, много ми трудно да си обяснявам стратегията, при условие, че нямам точно определена, наистина ми е на някакво усещане. Смисъл... Трудно ми е да го обяснявам определено. Общо взето гледам да загрея играта на минималния залог по-дълго време да играя, някак да я загрея, че да ми се отпусне на по-големия залог. Не знам. Добре, вече е готова да я дигна на 505. Да, на 505 вече ще я дигна. Някак я усещам, че ми е готова сега, не знам дали е правилно, но... А, не, няма да я дигна. Чакай сам да видим. Сега ми върти за бонус. Да, не го даде. Сега ще й дам, да кажем, още лев 2 и тогава ще я дигна.
да не е веднага след въртенето да дигам. Не знам, някак така го усещам. Е, сега ще я дигна на 1 лев. Айде! Браво! Даде го. Даде го на левче. Еми, нещо от това род го правя сега, не знам. Сега, ако даде и турбички в скатера, ще е супер. Защото самия скатер, аз не го харесвам, ама изобщо. Но влизам често в тая игра, както и в унази Monkey Warrior. И в нея влизам по същата причина, защото скатера и бонуса ги дава горе-долу лесно. И между другото, наистина ми много интересно вие дали имате такива схеми. Затова, ако имате някаква такава схема, напишете си отдолу в коментарите да видя схемата и аз да ви я пробвам примерно. Интересно ми е дали вашето усещане за нещата как е. Сега, да не говорим, че всичките игри са на някаква математика, имат си математически принцип и то е повторяема математика. Не е всичко да е абсолютно една, не е всичко да е абсолютно различно. Повтарят се екрани, повтарят се печалби, повтарят се коефициенти. Абсолютно нормално е, защото всичко си е математика. Само да видим сега на... купа го беше дала. Сега на 515. Да, я смъквам като... Айде турбички. И не се излага. Така, оставаме така на 515. Хора, хвахме скатер на Ладин, като го даде сравнително лесно. Още на минималния ми го даде. Мъчих се, не можах да стигна до там, че да я дигна на един залог нагоре. Аз също забравих да ви кажа в предната част на клипа, че по този начин, когато играя на минимален залог плюс един залог нагоре, горе-долу на игра давам около 15 лева 20. Там някъде. Случва ми се да дам и 30 примерно, и 40, и 50, но ако е в някакви моменти, в която усещам, че играта е предразположена добре, усещам да кажем, че е мокра, нещо от този род, но като цяло повече от 15-20 лева на игра аз не давам. За мен играта трябва да се даде в първите 20 лева, иначе хич не я чакаме нататък. Аз също така забравих да кажа, предната игра, в която влязох, хъни, тя не даде нищо, дигаха, смъкваха, не даде. Хора, хванахме скатер на Egyptian Fortune. Много любима моя игра почна да става. Сега да я видим. Дано са хубави символите. Когато са хубави символите, пише си добре. Не знам, пак се чудя, дали може два еднакви символа да се паднат. Супер символи. Искам един път така два еднакви символа да ми се паднат поне. Не знам дали възможно, но ще видим. Ей, как се разкрачи тоя накрая? Не съм го виждал още на петица. Много як скатера. Много як, харесвам ми определено. Ей, гледай, бе. Абе, смъхни го един надолу, бе. Кво ще ти стане толкова? Ей, ми, добре. Пак върна на 500. Поиграваме още малко. И отивам на следващата. Схема без схема, от 500 ме смъкна на 400, така че хора, общо взето, казино игрите, както знаете, няма нищо сигурно в тях, и да имат схеми, и да нямат схеми, някой път така се случва. Последните врътки, винаги си ги давам последните стотинки, винаги си ги давам на Рай за Вра, като 400 ги тегля, защото сме без бонус, мога да си го позволя да си ги стегля без да превъртам бонус. Голям кеф. И така. Надявам се тази сесия, хора, да ви е харесала. Дайте по един палец нагоре за клипа, абонирайте се за канала. И благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. До следващия път и късмет и успех на всички!